Предаването съдържа продуктово позициониране. Тази вечер в предаването интересно ще ви покажа бърдей партито на Тайната градина и какво споделиха едни от най-интересните гости. Така известните като Secret Garden Show отбелязаха своята 10-та годишнина, а предаването интересно започва точно сега. Съм до едни от най-готините и желани жени в България. Балета, който притежавате вие днес, навършва 10 години. Искам да ми кажеш как се зароди идеята да направите подобно нещо, което вече 10 години радва окото на мъжете, както и на жените в България. Преди 10 години нямаше такива шоа в България. Това е истината. Имаше друг тип балети. Това, което ние решихме да направим, да нещо различно с красиви жени, мъже, добри танцьори, с страхотни костюми. Едно съчетание между музика, осветление и танци. Мисля, че го постигнахме и вече 10 години продължаваме в тази насока да сме номер едно, макар и да не е скромно. Hey boy, what's up with your luck? The light on your back, but I'm give up. Наистина аз, моето мнение, което виждам от това, което правите, че сте страхотни професионалистки и шапка ви свалям. Кажи ми, на теб ли ти дойде идеята или някъде го видя и реши да направиш нещо подобно и в България? Истината е, че, както каза Невена, заедно всичко сме решили. Когато започнахме, нямаше такъв тип перформанси, програми и ние поставихме едно добро начало. Забавлявате ли се от това, което направихте? Вече много по-богати ли сте след тези 10 години на Secret Garden? Знаеш ли, днес сутринта започнах да преглеждам снимките и се оказа, че ние имаме много, много страхотни моменти, които сме преживяли заедно с всички момичета, които са част от нашия балет, от нашата тайна градина. Освен, че сме по-богати емоционално и, разбира се, духовно, ние сме доста богати и на костюми. Нека Навена да каже колко точно костюми имаме. Да, кажи, трудно ли се изработват костюмите? Кой е човека, който отговаря за тези невероятни костюми, с които се появяват, както момичетата, така и момчетата? За 10 години мога да кажа, че вече имаме над 40 тематични партита с над 400 костюми. Повече. Може и да са повече, говоря общо. Това, което искам да кажа, че аз изработвам костюмите и повечето концепции измислям. Също така Биляна ми помага и за това. Това означава ли, че ти взимаш 70%, а тя 30%, щом ти изработваш костюми? В никакъв случай. Ние наистина с нея много се допълваме. Всяка си има различна роля в шоуто. И точно защото с нея сме много различни, нещата се движат само напред. Искам да те попитам, след 10 години ти помниш ли кой беше първият ви ангажимент и откъде започнахте? Абсолютно помня. На първото парти аз бях бременна в третия месец. То беше в култовия клуб Escape. Целият клуб беше уникално декориран и ние успяхме да го напълним. Надявам се... В кой град, тъй като Escape има няколко клуба, да, които са в Пазарджик, Стара Загора и Пловдив? Имаше един единствен клуб Escape, тогава се намираше в София, сега вече клубът не съществува. Сигурно се надявам тази вечер да дойде тогавашния собственик Веско Веселин Янев. С него всъщност стартирахме първото парти. Спомням си прекрасно какво бях облечена в бяло, какъв беше грима ми, все едно беше вчера, знаеш ли. Аз всъщност съм минали точно 10 години. А сега взимаш ли често участие или оставаш на твоите черноработнички да свършат всичко? Нямаме
е черноработнички. Абсолютно всеки е много важна част от нашия балет. Всяко едно момиче работи с нас през годините и работещо в момента. Secret Garden е това, което е благодарение на всеки един от нас. Взе участие през годините в шоуто. Да, ние с Невена също танцуваме към момента, но разбира се, малко повече взимат участие момичетата. Също така се грижим за стайлингите на няколко столични клуба и не само столични. И така, разбира се, всяко време си има своето място. А кое е най-грандиозното място и събитие, което сте организирали? Дали това е в България или зад граница? Много са. Много са наистина. Най-зрелищното пред най-голяма публика. Най-голяма публика сме били на един фестивал за електронна музика Утра, хърватска. Той по принцип се провежда в Майами. В хърватска, да. Сплит, стадион Полют пред 80 000 човека с най-големите известни диджеи в света. Да се похваля, и аз съм играл, само че срещу Хайдук Сплит на този стадион. Страхотна атмосфера има, особено с ехото от козирката. Лесно ли се работи с красивите момичета, защото в последно време знам, че са твърде неточни и когато си оговори среща в 12 часа, те идват след 4-5 часа закъснение. И как се справя с тях, тъй като при теб са едни от най-красивите момичета на България? Факт, между другото, днес, когато ни честяваха различни хора, една от тях, Кристина Димитрова, написа нещо много важно, че всъщност много вярно. От нашия балет са тръгнали едни от най-красивите топ-модели на България, едни от най-успешните гримьори, дори едни от най-успешните фотографи, които в момента снимат по клубовете на Нощна София. Остава сега и аз да стана един от най-успешните водещи след тези интервюта, които направих с вас. Хайде, повтори го още веднъж. Така че, по отношение на жените, не мога да кажа, че не е имало конфликтни ситуации, но всеки един от нашите танцори, без значение жена или мъж, е супер точен, коректен и можем да разчитаме на него. Не случайно е част от нашия екип. Като каза конфликтни ситуации, стигало ли се до дърпане на косите, до някакви по-сериозни удари? Не, никога. Като казахме за боя и дърпане на косите, имало ли е любов във вашия балет? Момче и момиче да се харесат, той е танцор, тя е танцорка, да се залюбят, да се оженят и да ви поканят на една красива голяма сватба. Не, за момента не сме имали такъв случай, но с всички наши танцори и танцорки поддържаме много добри и приятелски взаимоотношения. И атмосферата, в която работим, наистина е много чудесна и прекрасна. Между другото, има едно неказано правило, че едни от най-красивите момичета, които са ваши танцорки, се женят за сериозни джентълмени, като кметове, като собственици на големи фирми. Вярно ли е това? Вие трамплин ли сте за нещо такова? Ами, любовта не пита. Има и такива случаи, има и съвсем различни, много индивидуално. Истината е, че повечето от момичетата, с които работим, всъщност има здрави семейства и дори деца. Те не са се случили след шоуто, така че всяка найма има своето минало, има своето настояще и не мога да сложиш никакъв случай всички под един знаменател. Аз познавам едно момиче, Руми Калоферова. Да, какво ще кажеш? Вечер. Какво ще кажеш за нея? От самото начало ли започнахте да бъдете заедно, участие по събития и подобни неща? Руми е с нас почти от началото. Може би не се включи на втората година, ако не се лъжа. Към момента тя е тук с нас, работи почти на всяко едно наше участие, танцува. Значи вече за 10 години доста е забогатяла? Ами питайте я нея. Не смея, защото има доста силен мъж до нея, който от Пазарджик, да не ми извие ръцете. Няма такова нещо. Митко е много добро момче. Кажи ми, ти толкова време танцуваш и изглежда страхотно. Кой тренира? Ти ли тренираш Биляна или Биляна тренира теб? Разбира се, че Биляна тренира мен. Тя много ми помага с съвети, за здравословно хранене, за тренировки, за програми.
За всичко. Много съм ви благодарна за което. И ме заразява и ме вдъхновява. Какво най-много те мъчи? Тренировката при нея и многото потене или това, което ти обявява, че трябва да хапваш? Не, нищо не ме мъчи. Това е, че всичко правя по собствено желание, с удоволствие и желание, тъй като виждам, че има резултати, чувствам се добре и абсолютно всичко се случва супер естествено, без напрежение, без мъки. Миляна, сега е момента да й кажеш, че твоя хонорар ще бъде... Че много я обичам, че това го знае. Че твоя хонорар ще бъде по-голям, а нейния по-малък и тя ще се съгласи, доколкото виждам тая любов, която пръска от нея към тебе. С Невена винаги сме деляли по-равно, така че мога да кажа, че тя е и в буквалния и в преносния смисъл на думата, мога да кажа, че тя е един от най-близките ми хора. Не е случайно, тя има ключ от къщи, аз имам ключ от нейния дом. Така че извън кръга на шегата наистина съм щастлива, че имам такава жена до себе си, такава партньорка и такава приятелка. Радвам се на това женско приятелство, защото повечето женски приятелства траят около няколко месеца и след това не могат да се погледнат. Искам да ме поканите след 50 години и да ви видят двете, поостаряли, усмихнати, как сте се хванали и празнувате 60-тия рожден ден на Secret Garden. А ти като имаш ключ от Биляна Йотовска, която ти е партньорка, ходеше да проверяваш Митко, нейния мъж, какво прави докато тя е в командировка? Не. Разбира се, че не ми се е случвало, няма и да ми се случи, но имам един много куриозен случай, всъщност. Тъй като някои от камъните, които лепя, ги лепя с един пистолет, който се включва в ток и разтапя течен силикон. Да. Така, разтапя го и по този начин си залепвам камъните. Бях забравила този пистолет от тях, включен. И се сетих, връщайки се от едно участие през нощта от Пловдив, в 4 часа през нощта, аз се сетих, че не съм изключила пистолета. Тогава се спрях колата пред тях, тихичко на пръсти влезнах през нощта и отидох да изключа пистолета от тях. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Много се притеснявах да не е някой от тях да се събуди и да ме види да тършувам из тяхната къща. Би било много смешно, но никой не се събуди, всичко мина точно и им написах едно обяснително съобщение да не се притесняват, че съм била аз през нощта, ако и са чули някакви шумове и така. Хубаво, че не си ги заварила гори, голи, правейки любов. Ами да, не. Няма такива проблеми, няма такива. Какво предстои от тук нататък за вас двете и за балета, който създадохте и вече е марка? Само хубави неща. Предстоят ни много-много частни партии през декември. Участие в Дубай, в Бахрейн. Продължаваме своите участия зад граница супер успешно, така че най-доброто предстои. Няма как да мине рождения ден на Secret Garden без една от най-емблематичните танцорки Руми Калоперова. Кажи ни, колко време си с Биляна Йотовска и нейната партньорка? Здравейте, хора! Аз съм от 8 години с The Secret Garden Show. Къде са най-приятните ти участия? Къде обичаш да танцуваш най-много? Ами ние сме обиколили цял свят с тях, ходили сме в Дубай, Бахрейн, Амстердам, Лондон, никъде ли не. Нямало е място, от което да не сме запазили хубави спомени. Имали сме множество екзотични дестинации, но най-важното е, че винаги между нас е имало хармония и разбирателство. И дори на местно ниво в България всички участия, които сме имали тук, също са били така прекрасни, просто защото те са две страхотни жени. Като каза, че сте били на толкова места, къде са най-добрите оферти, отправени от мъже? Честно да ти кажа, ние
общо взето не позволяваме да ни отправят такива оферти, защото сме много сериозни и отговорни. И общо взето, стане ли въпрос за нещо такова, веднага умеем да излизаме от ситуации и не допускаме да ни се правят такива предложения, просто защото съм много не на място. А как се стига до сърцето на дами като вас, особено на теб, тъй като си доста красива, доста предизвикателна? Какво трябва да направи един мъж да докосне сърцето ти, щом охраната не го допуска, както и погледите ти по време на шоу? Ами, пътя към моето сърце е романтика. Да, съм много романтична, но сърцето ми е заето, така че няма значение какъв е пътя до него. Като каза романтика, аз съм чувал, че една от твоите връзки е започнала много романтично, след като сте катастрофирали и сте блъснали твоята и неговата кола. Това романтично ли е според теб? Ми няма такова нещо, не знам ти откъде ги чуваш тези неща, но не е романтично по принцип. Има ли такова нещо само, да или нещо е достатъчно? Не, няма. А освен със танците ти, с какво друго се занимаваш? Аз съм бикини фитнес състезател, вече 2 години и половина професионално се занимавам като атлет, участвам в състезания по културизъм, бодибилдинг и фитнес, в категорията, която вече казах, бикини фитнес. Вярно ли е, че един от тези бански, които е използван не повече от 30-40 см плат, струва около 1000 лева? Абсолютно вярно. Моя е точно на тази цена. Просто банския се изработва ръчно. Камъните са доста скъпи, на Сваровски, за да има максимален блясък на сцената, тъй като в тази категория, освен хармонично тяло, се гледа и визията на атлета. Съответно, като почнем от грим, коса, бански, жълта, абсолютно всичко. Много се държи на детайлите. И може би на зъбите, защото ти като се усмихнеш, ставаш още по-чаровна и хубава. Да, но за жалост, здрасти, Мариански, но за жалост не ми достигна, независимо чаровната усмивка, независимо хубавия грим и хубавия пански, съдиите не ме класираха добре, но иска се още работа, това е. Значи съдиите са демонстрирали безвкусица, доколкото разбирам. Абсолютно съм съгласна с теб, да. И аз съм на това мнение, но както обичам да казвам, всеки има право на лош вкус, дори и съдиите. Не са ли твърде много лишенията и твърде малко позитивите от твоя спорт и това, с което се занимаваш? Значи лишенията наистина са твърде много, обаче тези решения аз ги правя за себе си и никой не ме кара да ги правя. Това е начинът ми на живот. Спортувам от 2011 година. Суперлативите от това цялото нещо са само единствено за мен. Аз подобрявам собствения си начин на живот, формата си, визията си, мисленето си, защото храняйки се чисто, съответно ние мислим много по-позитивно. Не знам дали сте го пробвали това, ако не сте, опитайте го, скъпи приятели. И общо взето това е, всичко правя за себе си, не за съдили и класации. А и общо взето покрай участията с The Secret Garden Show, сцената винаги е била част от моят живот. Това е още едно място, на което мога да покажа себе си в най-добрата светлина. Дума е вече една от най-красивите българки, Роса Иванова. Често ли ходиш на събития, тъй като те намирам на 10 годишнината на Secret Garden? Първо благодаря за поканата на Биляна, за това да присъствам тук тази вечер. За мен е голямо удоволствие, както винаги, да съм част от тяхното шоу. Обичаш ли да ходиш на светски събития или повече харесваш оферта за кино, ресторант или просто на бутилка вино в къщи и на хубав филм? Ами, не знам дали често, но просто обичам да присъствам на места, където повода го изисква, където имам покана. По-скоро сантиментално отношение ли, не знам. Примерно, когато е отправено от приятелка, за мен е голяма радост да присъствам. Не бих казала често. Когато имам възможност, се отзовавам на поканата. Кажи ми как поддържаш тази невероятна фигура. Ти си много красива. На такива места има толкова добро настроение и толкова прекрасни и красиви хора, че е нормално за всеки да е радост да присъства на такива.
светски събития. Искам сега да се обърнеш към камерата, тъй като ти имаш прекрасно лице и искам всички хора, които гледат интервюта, да виждат лицето ти. Аз съм малко по-грозен и затова мога да застана в профил. Кажи ми, как поддържаш тази невероятна фигура? Ти си доста красива, имаш адски много фенове сред мъжете, дори и сред жените, които по принцип завиждат и никога не биха признали красотата на една жена. Но аз съм виждал много момичета да кажат, тя е уникална. Как се поддържаш? Какво правиш? Първо, благодаря за хубавите думи. Ами как се поддържам? Всяка жена, която познава добре тялото си и уважава себе си, мисля, че е нормално да полага необходимите грижи за да изглежда добре. При мен това е свързано винаги с комфорта на външния вид, с вътрешния комфорт. И чувствам се добре, когато спортувам, когато спазвам хранителен режим. Мисля, че това е голяма отговорност и всяка жена трябва да се грижи за тялото си. Къде могат да те намерят феновете, като каза, че спортуваш? На ски пистата, на баскетболното игрище или на шахмат дъската в парка? Обикновено в сивото ежедневие нормално да тренираме в зала. Все пак целогодишно не може да тренираш навън, но когато имам възможност, ходя на разходки, ходя да тичам в парка, на чист въздух. Разбира се, това е препоръчително, най-хубаво е това. Особено тук имаме и планина, която е толкова хубава и толкова зарежеща, когато си в контакт с природата. Но въпреки всичко, редовно спортувам в фитнес зала, защото мисля, че е по-комфортно и по-дисциплинирано някакси за самото тяло. Мисля, че е по-добре в зала да спортува човек, за да пази дисциплината и така определен режим на хранене и това е достатъчно, за да се чувстваш добре в кожата си. Колко пъти трябва да правиш секс един супер модел седмично, за да изглежда добре, да е тонизиран и хормоните да са на нужното ниво? И не знам колкото иска или колкото се налага или не знам. Два, три пъти седмично или всеки ден? Според зависи. Не знам, няма правило. Какво предстои за Роси Иванова в професионален план? Има ли някакви сериозни ревюта зад граница, в които ще вземеш участие и си загласувала участие в тях? Да, ами аз доста отдавна не съм работила в чужбина, но в България все още се радвам на покана за участие в модни дефилета и когато имам възможност се чувствам окей, участвам в тях с голямо удоволствие. Обичам професията на модел. Имам вече самочувствие в тази област, съм пробила такова и се чувствам уверена и се чувствам добре, когато участвам в модни дефилета. Но за сега такива поне нямам. Не, за сега нямам такива предстоящи. Тъй като си доста красива, носиш ли червен конец или синьо манисто, за да не те участва? Червен конец? Не, обикновено червен лак на ногтите и червено червило. Това беше скандално, останах без лица. Кажи ми, от колко време си с Secret Garden, тъй като сме на рожден ден на балета? От първия момент, от първото шоу съм с тях. Преди 10 години и общо взето съм им една от първите танцорки. И до ден днешен ли участваш в техни събития и да, танцуваш в цял свят, където имат участие? Да, в ангажименти, които мога да съчетая с моите актуални, защото много от момичетата, които танцувахме съвсем в началото, в момента се занимаваме с много други неща и за това трябва да съчетаваме. Затова сме и толкова много танцорите в шоуто. Често ли носиш такива декултета, които да правят толкова голямо впечатление или просто искаш днес да провокираш всички гости, както и водещия на интерес Славчо Тошев? На нас работата ни е такава, абсолютно провокативна и не смятам, че има какво толкова да криеме. В смисъл, не знам, на мен ми харесва и не смятам, че на някой има който да не му. А това фалшива тревога ли е цялата тая провокация или понякога на дадено участие си имала флирт с много готин мъж, който си му показала всичко, което е искал да види? Нямам, аз съм от 14 години обвързана. Това е сбъдната мечта. Така че единствения ми толкова сериозен флирт е бил тогава. Това, че пръскам толкова сексапил и се раздавам на сцената е чисто професионално.
Обичам провокацията, обичам танците, обичам хубавата клубна музика, но определено мога да кажа, че повечето момичета от нашето шоу, колкото и стандартно или нестандартно да ви звучи, не са като обикновените танцорки. Доста сериозни момичета, имаме лекарки, адвокатки, виждаш какво става с тази обица. Да, това има и дефектни неща. Нека си стои там. Но пък, щом е само обицата, а не роклята или декотето, всичко е наред. Кажи ми, добре ли плащат двете шефки, които интервюрах преди малко, или все още има какво да се желае? Плащат. Плащат добре. Намираме една от най-колоритните танцорки. Не съм танцорка. Която вече отдавна не съм виждал на сцената на Secret Garden. Къде се загуби и какво прави през цялото това време? Къде се загубих? По любов съм, Славчо, по любов. Secret Garden ли ти даде този трамплин да намериш много готин джентълмен, който да те води из цял свят, защото виждам снимки от всевъзможни места? Да, те ми дадоха много положителни емоции, много усмивки, много радост, много приятели. А ти какво подкрепа им даде? Чакай, не съм казала. Аз им дадах вярност. Вярност. Много ви обичам. Много им благодаря, че съм тук на тяхната 10 годишна. Пожелавам им още толкова. И искам само да ги поздравя всичко това, което са успели да направят и се задържат толкова много на сцената, толкова години и толкова красиви. Като каза, че им даде вярност, сега, ако те поканят да участваш в тяхно събитие, би ли пренебрегнала гаджето си и отменила пътуването си до Тайланд, за да участваш в шоуто? Разбира се. Тайланд винаги мога да го посетя, но Secret Garden няма как да откажа тяхно предложение за участие и ако мога да бъда полезна с нещо, винаги. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Ти си доста красива и доста поддържана дама. Сама ли се грижиш за външния си вид или имаш фризьор, гримьор, фитнес инструктор и може би тигър в леглото? С годините на сцена се научих сама да поддържам външния си вид и сама се поддържам. Някой път ми се налага да посетя фризьори, гримьори, фитнес инструктор не ползвам. Не ми дават. Не каза нищо за тигъра в леглото, който те попитах. Аз за него няма да кажа нищо и не мисля, че това предаване и този в момента разговор е за него. А за Secret Garden и за тяхното събитие. Напротив, аз срещнах теб, тъй като не правя сериозно политическо предаване, а мога да задавам всякакви въпроси и не трябва да бъде обещам точно... Обещам ми една минута! Без глупости, моля. Добре, минутата изтече. Благодаря за участието в Интересно. Аз много ти благодаря и се радвам, че те видях и се надявам да сме се представили добре и да си жив и здрав и те обичам. Моля те, сега е... Целувки на твоите... Фенове. Фенове, последователи. Сега е момента да ме излъжиш още нещо. Последно, кажи кое ще ме излъжиш, че съм симпатичен или че ми симпатизираш. И двете. Това беше всичко от мен, Славчо Тошев, и предаването Интересно. Останете с телевизия Евроком и ни очаквайте следващата седмица по същото време. Предаването съдържа продуктово позициониране.